Европейския съюз близо до вас. Как да учим и работим в Европейския съюз. Как да правим бизнес, туризъм и култура. Как да печелим пари от еврофондовете. Отговорите в Европейския информационен център. Вие сте с Дарик Радио и едно предаване на Europe Direct Габрово. Екип от доброволци към Националния научен експедиционен клуб ЮНЕСКО засне повече от 30 обекта, свързани с културно-историческото наследство в Дряново. Групата е част от инициатива, чрез която до 2020 година трябва да бъдат дигитализирани и популяризирани атрактивни места от страната. Деница Сандева е ръководител на екипа, който снима в Дряново. Инициативата е подкрепена от български евродепутати, като например Момчил Неков от групата на социалистите. Чуйте интервюто с Деница Сандева. А вие сама ли избрахте Дряново или просто така ви се падна? Имах желание да участвам и по принцип ми се падна Дряново, но нямах претенции за особени претенции за община. Бях съгласна да отида навсякъде, тъй като програмата ми се струва много интересна и имах желание да посетя различни места. Разкажете ни за инициативата, как се казва. Тя е част от ЮНЕСКО, от инициативи на ЮНЕСКО? Да, от Национален научен експедиционен клуб ЮНЕСКО. Програмата се казва Приятели на българските съкровища 2016-2020 година и нейна основна цел е да събере, да класифицира, да обработи информация и да я представи безплатно в интернет. Информацията е свързана с културно-историческото наследство на България и нейните забележителности. Как точно едно населено място може да стане част от тази програма, за да се сформира екип, да има ръководител като вас и да съхрани своето културно-историческо наследство? Общината подава списък с определен брой обекти към ЮНЕСКО и вече се сформира екип, който се състои от доброволци. И да отива на място и започва да прави се график и започва да изследва обектите, като се ходи на места, разговаря се с хора и те ни дават информация. Това е основният начин, чрез който ние събираме цялата информация и се правят много снимки, за да се дигитализира успешно проекта. Как стана така, че Дряново е единствената община от останалите в област Габрово, която е включена през 2016 година? Предполагам, че следващите години ще има и друга включена община в тази област. Не знам за момента как е единствената, която е избрана. Ще бъдат, доколкото съм наясно, ще бъдат включени над 200 общини в срок от следващите 5 години до 2020 година. Това означава, че община Дряново, макар да е първата, не е единствената от област Габрово, която... Да. Добре, така го формулирахме. А в Дряново какво дигитализирахте? Да кажем, дигитализирате като правите снимки, видеа правите ли или само снимки? Само снимки правим. За сега сме направили само снимки, т.е. от община Дряново разполагаме с снимки. Кои снимки, на кои обекти? Посетихме 37 обекта, които се разделят на културни, археологически и етнографски, културни, исторически, археологически и етнографски. Общо 37 обекта. В различни села в общината, както и в самия град Дряново. Можете ли да ни изброите, 37 ми изглежда доста много, но пък от друга страна е интересно да се знаят кои са. Да, сред историческите обекти попадат Часовниковата кула в град Дряново, Каменния мост, построен в Колесичето, Дряновския манастир, църквата Свети Никола, която се намира също в град Дряново, църквата Света Троица, църквата Въведение Богородично отново в Дряново, църквата Света Богородица в село Гостилица, църквата Света Петка в село Ганчовец, църквата Света Богородица в село Янтра, църквата Свети Димитър в село Карайванца, църквата Свети Димитър в село Длъбня, църквата Рождество Христово в село Геша, църква Света Благовещение в село Керека, паметник Майка България, който се намира в Дряново, паметника на Колесичето, бюст паметника на Васил Левски, руски паметник също в Дряново, паметник Косница, който е разположен в Дряновския манастир, бюст паметник на Максим Райкович, бюст паметник на Поп Харитон, релеф на Рачо Стоянов, скулптор
легендарна композиция Априлци от Дряновския манастир и паметни икониците от Дряново. Това са историческите обекти. Културните са историческия музей в град Дряново, читалище Развитие отново в Дряново, което е основано през 1869 година, читалище Дряновска пробуда в Дряново, народно читалище Върбан Генчев в село Царва Ливада, народно читалище Христо Ботев в село Гостилица, читалище Денчо Славов в село Ганчовец, читалище Мулка в село Зая и читалище Бойчо Темес в село Злъбня. Археологическите обекти са два. Това са емпориум Диско Доратера и крепостта Градът. Етнографските обекти също са два. Това е къщата Вестирони, Ловчиевата къща и Икономовата къща, която е построена в Колесичето. Това са обектите, както и релефна карта на България, която се намира в Дряново. Втората част от интервюто с Деница Сандева, ръководител на екипа от доброволци към Националния научен експедиционен клуб ЮНЕСКО, който засне повече от 30 обекта, свързани с културно-историческото наследство в Дряново, очаквайте в следващото предаване на Europe Direct по Дарик Радио Габрово. Тихомир Църов, Дарик Радио Габрово. Европейския съюз близо до вас. Как да учим и работим в Европейския съюз? Как да правим бизнес, туризъм и култура? Как да печелим пари от еврофондовете? Отговорите в Европейския информационен център.